Здравейте хора от YouTube, аз съм KillinkMaster.bg и днес ще играем на Minecraft, т.е. няма да играем, просто това ще е едно кратко видео за един сървър. Да, сега ще е къщата на казваме. Да, това е къщата за сървър, този сървър може да бъде... Ще ви дам скайпа на админа, нали, да му пратите къщата, ако искате, нали, и така. Да, тук съм направил зелен полицай, това. Тук е два кръстова, тук две печки и по тях камера. Стъклата, нали, врати. Втори етаж и има прилеп. Заминавай! Да, 1500 прилеп. Много ги мразя. В къщата да ще ходиш. Абе! Абе! Само да дали отишъл на този етаж. Не разбирам как ми влизате в къща. Добре, тук е една печка, един крафтинг, един чест, зеленица. И да, сега това е къщата. Да, мен ми спално по село. Ще ви покажа селото. Само да го намерам къде беше. Да, джамповете са има малко, защото иначе ми лаги. Вижте какъв на скин си направих. Да, така си казвам, обаче се пише KillinkMaster. Аз не съм го поставил, разбира се. И да, това беше за Toxicho фътъла. Да му покажа само къщата. И да, общо взето това беше. То беше малко план за това видите. Така съм нарисувал. Аз бях KillinkMaster.bg. Този клип беше за Toxicho, така да ме приеме, нали, в сървъра, да снимам в него. И да, общо взето това беше. И аз бях KillinkMaster.bg. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте и до